Здравейте, приятели! Аз съм Елена, а вие сте в канала Фейтли. Откъде ми дойде да започвам канал? Моят път към вярата беше доста бавен и не толкова славен. И след дълги години борба, най-вече със самата себе си, най-накрая се предадох и наистина повярвах в Исус. За мен вярата ми в Бог е всичко. Оттам черпя спокойствие, увереност, надежда, мъдрост. Денят ми е различен, когато започвам с Бог и когато започвам с ежедневните грижи. Животът не е лесен, но е много по-спокоен, когато знаеш, че Бог те държи в ръката си и прави всичко за твое добро. Когато гориш отвътре, не можеш да се стърпиш и искаш да споделиш с всички това, което преживяваш и това, което знаеш. Ето защо създадох канала Фейтли. Няма как да разберем кой е Бог, без да четем Словото му. Ние вярваме, че Библията е боговдъхновена и разкрива всичко, което трябва да знаем за Бог. Библията е любовното писмо на Бог, което Той ни е оставил, за да ни покаже колко много ни обича и как обне да има връзка с нас. Затова ви каня да надникнем в Библията и да видим за какво идва реч. Няма да четем Библията дума по дума, но ще започнем с разглеждането на някои от най-известните истории за Исус, които ще ни помогнат да нарисуваме една по-ясна картина за това кой е Той и каква е била Неговата мисия на земята. Ще започнем с Евангелието от Марк. За мен той е най-лесно за разбиране и най-краткото от 4 Евангелия. Марк не е бил един от учениците на Исус, но се смята, че го е виждал и че го е познавал. Той взима своята информация, за да напише своята книга, главно от проповедите на Петър. Марк обича действието и описва много от чудесата на Исус по подробен начин. До такава степен, че когато ги четеш, чувстваш атмосферата и можеш да си представиш мястото, където е бил Исус. Слагам си очилата и може да започваме. Днес започваме с първа глава от Евангелието на Марк. Ще видим водното кръщение на Исус. Също така ще видим как Той избира едни от първите си ученици. Ще прочетем за демоните, които познават Исус. И ще завършим с чудото на изцеление на един прокажен човек. Марк започва своето Евангелие така. Началото на благовестието на Исуса Христа, Божия Син. Марк не губи време, за да ни каже, че това е благовестието на Божият Син. Той веднага разпознава Исус и казва, че Той е Божият Син. Интересно е, че Марк не започва с историята на раждането на Исус или на Исус, както е бил, когато е бил малък. Той скача веднага в действието. И първата сцена, която ни се разкрива с Исус, е когато Той отива да се кръсти в река Йордан. И Йоан Кръстител е този, който го кръщава. И от 9 стих четем. През тези дни дойде Исус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоан в Йордан. И като излезе веднага от водата, видя, че се разтварят небесата и че духът като гълъб слиза върху него. И дойде глас от небесата. Ти си моят възлюбен син. В тебе е моето благоволение. Сигурна съм, че сте виждали картина или икона на Исус целия в светлина с един гълъб отгоре. Това е точно тази сцена на Неговото кръщение. Защо Исус се кръщава? Тогава Йоан Кръстител е бил предшественик на Исус. Той е ходил преди него, за да кани хората, евреите да се кръщават, да се покайват от своите грехове, защото Божието царство идва. И ги е канил към покаяние и към кръщение. Водното кръщение, това е символът на отказването от стария грешен живот, измиването на греховете и излизането като нов човек. Исус не е имал грехове, но Той решил да се кръсти. Първо, за да изпълни Божията воля. След това, за да се причисли като част от човечеството, че Той също е човек и да даде пример на хората. И също така установява тази традиция
това ритуално очистване, което също така ни повелява и ние да правим. След кръщението си, Исус започва да проповядва благовестието из галилейските земи и отива да извика своите първи ученици. А кои са те? А когато минаваше край Галилейското езеро, видя Симон и брата на Симон Андрей, че хвърлят мрежите в езерото, понеже бяха рибари. И Исус им рече: вървете след мен, и аз ще ви направя ловци на човеци. А те веднага оставиха мрежите и отидоха след него. И като отмина малко, видя Яков Заведеев и брат му Йоан, които тъй също бяха в ладията си и кърпеха мрежите. И веднага ги повика, и те оставиха баща си Заведей в ладията с надничарите и тръгнаха след него. Надявам се да ви направи впечатление. Първо, че Исус отива при рибари, при едни по-простовати хора, без образование, просто със занаят. И той ги кани да бъдат негови ученици. Той не отива в синагогите да търси учени хора или свещеници или други равини. Той отива при рибарите. И техният отклик какъв е? Те веднага тръгват. Те не се замислят. Те оставят мрежите, оставят рибата и тръгват след него. Защото той им казва: аз ще ви направя ловци на човеци. Което значи, че елате с мене и ще променяме животи. Ще ловиме хора и ще им даваме нов живот. И те веднага тръгват. Колко би било, ако и нашият отклик към Исус беше същият? Когато Той ни повика, ние веднага да тръгнем след Него. Но за жалост много често в живота не е така. Едно от първите чудеса, които Марк описва в първа глава, става в една синагога, в Капернаум, където е съботен ден и Исус проповядва в една от синагогите там. Първото нещо, което четем, е, че хората се очудваха на неговото учение. От 22 стих пише: а те се чудваха на неговото учение, защото ги получаваше като един, който има власт, а не и като книжниците. И скоро след това се намираше в синагогата им човек, хванат от нечист дух, който извика, казвайки: остави ни! Какво имаш ти с нас, Исусе Назарянине? Нима си дошъл да ни погубиш? Познавам те кой си, святият Божий. Но Исус го смъмри, казвайки: млъкни и излез от него. Тогава нечистият дух, като го сгърчи, изкрещя със силен глас и излезе от него. И всички се смаяха. Така че разискваха помежду си, казвайки: какво е това? Едно ново учение. С власт заповядва на нечистите духове и те му се покоряват. И слухът за него се разнесе скоро навред по цялата галилейска околност. Нечистият дух беше първият, който разпозна Исус като Божий син. Другите в синагогата разпознаха, че той има авторитет, че той проповядва нещо различно, но все още не го смятаха за Божий син. Но тези нечисти духове го познаваха. Те го познаваха от духовния свят. Нечистите духове са паднали ангели, които са познавали Бог като ангели, но поради гордостта си падат и стават демони. Оттам те разпознават духът, който е в Исус, и казват, че Той е Божият син. И направи ли впечатление как Исус ги изгонва? Той не прави някакви ритуали, не започва да разисква с тях, да ги убеждава да излезнат до този човек. Той какво им казва? Млъкни и излез. Това е заповед. 2 думи. И те веднага му се подчиняват. Тук виждаме колко голяма е силата в това, което в думите на Исус и това, което казва. Той не се страхува от тях, защото Той е по-силен от тях. Те нямат какво да направят срещу Него. Само им остава да му се подчинят. По същия начин и с болестите. И това виждаме в историята, която Марк описва за един прокажен човек. Проказата се е считало за силно заразна. Затова всеки човек, който е обявен да бъде прокажен, е бил буквално
отритнат от обществото. Той не е могъл да живее сред другите, а са го изгонвали от градовете. Затова прокажените са живеели много самотен живот. В 40 стих четем: и дойде при него един прокажен, да му се моли коленичил пред него и казвайки: ако искаш, можеш да ме очистиш. И Исус се смили, протегна ръка, допря се до него и му каза: искам, бъди очистен. И веднага проказа да го остави, и той се очисти. И на часа го отпрати и му заръча строго: внимавай, да не кажеш никому нищо, но за свидетелство на тях иди се покажи на свещеника и пренеси за очистването си това, което е заповядал Мойсей. И той, като излезе, почна да разгласява много и да разнася станалото, така че Исус не можеше вече да влезне явно в никой град, но се намираше вън в уединени места и идваха при него от всякъде. Този прокажен човек със сигурност беше чул за Исус. Беше чул, че той може да го изцели. И имаше вяра и достатъчно смелост да отиде и да падне на колене пред него и да му се помоли. Първо, този човек е рискувал порицание, защото той е бил в града, влезнал е сред другите хора. И ако някой го, може би, ако е рискувал някой да го види и буквално да го изгони пак навънка извън града. Но най-красивото нещо става, когато Исус протяга ръка и го докосва. Този човек със сигурност не беше докосван от много дълго време. Не беше изпитвал човешки допир заради неговата болест. Но Исус не се побоя от това и не се притесни, че другите ще го видят как го докосва. И как ще стане ритуално нечист, ако докосне някой прокажен. Тук се казва, че Исус не просто го изцели, а Той го очисти. Което говори не само за физическо изцеление, но за духовно освобождение. Исус даде нов шанс на този човек, нов живот, да влезе в обществото, да отиде пак при семейството си, да види, може би, децата си, съпругата си, ако има такива. И най-интересното е, че след като прокаженият е бил изцелен, той отива и започва да разпространява новината за Исус. Така че Исус не е могъл повече да влезне в града. А прокаженият е живял в града. Станала е размяна на двата живота. Исус сякаш даде своя живот за неговия и си размениха местата. Това е за днес. Насърчавам ви сами да си прочетете първата глава от Марк, защото тя има толкова повече истории, които аз в момента не ги разгледах, но които определено си заслужават да бъдат прочетени. Надявам се да ви е интересно и се надявам да ви видя и в следващия епизод. А до тогава четете, растете и мечтайте. Чао, чао!